Един златен и един сребърен медал спечелиха възпитаниците на компютърна школа Вале на световния конкурс за детска компютърна рисунка в Индия. Наградите за школата са общо 6 – едно първо, едно второ и 4 трети места. Темата на конкурса е аромата на разцъфващото изкуство. Възпитаниците на компютърна школа Вале при читалище Заря участват за 5-та поредна година. Много сме щастливи от поредните награди, които получаваме от Индия. Състезавахме се с 3842 творби от 15 държави и съм щастлива, че моите възпитаници отново са отличени с златен медал, с дипломи и с плакет. И това ни кара да творим все повече и повече и да развиваме дигиталната графика и живопис. Тази година за първи път включваме новата програма Corel Painter. Надявам се на децата да им хареса и да получаваме още по-достоверни, по-красиви дигитални творби. Първото място и златния медал са за 16-годишната Гюлбахар Фарук. Тя посещава школата от 2 години. Това е първата и голяма награда. Рисунката беше лятна забава. И на нея имаше деца, които играят хоро около едно езеро и дървета. И как се роди идеята за тази рисунка? Идеята беше лятото, беше много топло и аз реших да изобразя нещо по-хладно. На второ място се е класирал Гюнер Али със своята дигитална графика на Орел. В нея той е използвал техника издраскване. Георги Илчев на 8 години и София Цанкова на 13 години са взели двете трети награди. София с абстрактната си творба Огнено момиче, Георги с живописната си графика Танц. Компютърна школа Вале е основана през далечната 1998 година. Към момента в нея се обучават 30 деца.